Водех в тях ли? Не, тогава. Тогава с Сашо, като пихте ракета, като спихте. Не, тогава. Тогава беше като... Направо си бъркаш и стъпките си бъркаш. А Тефик, ние Как се качи в пешо? копихме ние преди малко. Преди малко пихме, защото Напред ти слава. ни фъстат сега вода на феста. Ядахме ракия. С той... Аз ще ги направя. Пикна на коне. Пикня на коня? Да. Що? Гони леле коне. Абе, Тефик, що изгони леле си? А моите лети, чашарто му дигам, аз как ще го не. Добре стига. И слябе, той, няма ли да почерпиш? Ади. Няма ли да почерпиш по една водка? Ой, аз моите Аз искам дума за водка. Четвите тогава. Аз почерпах, бе. Водката как се каже? Дефрит. Финландска, кое? Как? Как? В Ирландия. Това беше водката. Сашо голата глава. Абе, кажи водката. Аз ти казвам, Сашо голата. Какво ще го правиш на главата? Чакай ма. Мълчо крилам да добре, ма го яра ма кара. И тя да ги яра караше. Яра има, не. Ти с го направихте. Ще го пръстиш и го пустиш, ще го спеш. Да, Ще коси, бе. не. Отзад ще го правя. Изтри го това. Няма, аз ще го пуснам в интернет. Ще виж. Да, може да е сляп, пусти малко. А? Да дам десли още. Хубаво. Често каза. Последните трета често дума ти каза. Той он е наша. Ай, стига ти, бе.